вижда откъде. Добре. Аз какво откачвам, че само моето ли? Да. Ай! Ай! Добре ли си го? Да. Лъзнах се. Да, май отгоре е по-добре. А не обери да тиша. Тръгвам. Фак. Добре. Какво стана? И ти ли? Ей, човек. Мани, тук някъде да се хванеш. Тук е ужасно. Пати. Да, виж, чакай, че ще съм паднал върху теб, готов. Добре. Тук не е стабилно. Не е стабилно скалата? Ми, на краката не е стабилно. Та цепка е хубава тук. Кефи ме. Кръка на лявата скала, много нависоко. Обери синьо. Моля да се фана за болта. Викам дали мога да се фана за болта. Що е тези знамеса? Не си на състезание. Няма съм... Стъпиш на болта, може да се хванеш на болта.
направо спаса за болта и да оставам тук. Така, Габи. Да, виж как знаеш. Бате, тук няма хватки, бе. Ти ако паднеш, паднеш. Детската лейка. Тук вече има къде да стъпиш. Това е гадно да бъде, Да. О, сега трябва да се смия краката. Ела да видиш какво следва. Ела да видиш какво следва, викам. Още по-гадно ли? Не ми таланти. Тук никакъв шанс да оставиш. Джаджа. Какво викаш? Направила се рано на коляна. Юнак без рана не ходи. Искам си кача крака. Ей, тук пред тебе Не ми е. някаква стъпчица. Да, бе, бях там. Така. Изчакай. Ако ти е удобно, да. Тук не виждам къде да стъпя. Ще мажа. Стената е най-хубавата стъпка. Площадка. Летката верно не е лоша. Да. Потом помощи да е гадно да се. Така да видим къде да стане тук.
О, че джоб. Жопче ли да ме? Да. Ето тук точно на ръба. Ай, чудесно. Тук, лявата ми ръка. Където? Габи? Да, добре. Перфектно, сега ще го бараме. И нагоре също. Ами явно примките не са му стига. Опа. Така, Габи, изчакай малко. Да. В смисъл долу хлъзгавото. Бе е най-големия проблем на мен, иначе тук вече е сравнително лесно. Мини по-близо до камината вътре. По-близо до камината. Добре. Откачи ли се? Да. Място за пикник. Точно така. И в нея хващаш и стъпваш и вляво и нагоре. Добре, тук има. Тук ще мажа. Габи, да, близо си. Добре. Чакам, повстряла съм. Ей, хубава гледка. Ще я откача и двете. Тук има едно много удобно място. Ох. Той е така удобно. А? Той е така удобно. Това тук жлебче. Хух. Хайде, Габи. Ида. Тук е гладко, бе, Тишо. Пасажчето беше това. База нямам къде да стъпя. Еми, по скалата, бе, Иво. Изтива. И къде да се хвана? Ти знаем. Ще мажеш. Ще може. По камината. Сега леко диагонално към примката и към мен. Като гледам, имаш стъпчица до болта, между другото. Ако може да си дигнеш краката. Е, тук имам. Да, и малко по-нагоре също. Не така изглежда отдолу. Обаче за ръка нямам. Хайде, Габи. Чай малко и да подвига тая част, да не... Че да не взема да падна върху нея. Как ще паднеш, бе, нали те държа? Тук е джоб, добре. Толкова се радвам, че това беше джоб. Ритмични движения. Да, точно там, да. Учи само твоето въже. Хайде, Габи. Чакай, че. Ами отпусни леко моето.
Готово. Браво на Габи. Как катери си слънчеви очила в най-тъмния ден в лятото. Опа! Така, тук имаме малко. И после не виждам къде имам. Тук е имало. Къде викаш този джоб? Ето това. Страхотен джоб. Чай си видя линията, че не го виждам. Диагонално към мен, брат. Там? Има ли болт пред себе? Точно пред мене. Нагоре? Да бе, просто Айде. се чуди откъде точно, защото Айде, Габи, ти си супер. Аз съм супер, ама Габи е чудесна, ама аз се бавя. чаквам. Стегни се. Камата пише във врата. Какво си мислиш? Аз тук сега ще видим. Аз нямам проблем, тя катери по-добре от мене, Габи. Така ли? Да. Знам нивото и на двамата. Изключително радостен, че всеки води поне по едно въже. Включително и аз. Не мъкнахте само като куфър. Тук вдясно ли да мина? Да. Ай. Сега го видим където е отзад. Айде, брат ми, не спирай. Да бе, да си видя стъпките, че хубаво. Горе към борчето. Добре. Тук вече изглежда окей. Точно 50 метра беше. Еми съвсем малко от въжето остана. Виж ме, не настрани, брат ми, нагоре към борчето. Добре, не може ли от тук? Може. Ми е малко по-удобно. А? Чакай, сега ще покажа. Едно такова жълто си. Ой, много ми е далече. Там е. Хух. Как беше? Много хубаво. Хареса ме. Много добре. Много ми хареса. Добре, не. Моля? Викам Зорче ние да го водим. Сами. Аз съм насреща. Да, защото си говорихме някакъв път, да си го изгубим. Не елате де? Това какво беше? Моля се фана за Бога. Може там по борче да си мотаваме. Чакай само Не, да го отпусна, Габи. Нищо не прави. Изправи се и направи снимка. Мога да се върна. Примерно. Отдолу. Ама телефона ми е в маницата. Не там. За да се закача раницата. Браво! Така, само да не го изтърва. Ще бъде хубаво. Да. Към нея първо, че ще дойде. Цинично седи там. Габи, я усмивка.
Мигне, не се вижда. Добре. Сега съм осигуровката. Така. Знаменцата няма да се вижда. Ето къде карабинерчето. Нали, не съм за майоня, а за планките. Нали се разбрахме, че да е директно за планките. Айде ще направим после разбор. Ела, душичка. Идвам. Там се взема. Бамо машина. Машина. Няколко пъти се лъзгах по тази стена. Лъзгава. Клипна за Master Point. Този път и... Въжето. Не, що се кръстосваш? Добре. Кръстосваш го. Между него... Не, навън муфата. Обръщам. Ма това е една маневра в повече, после трябва пък да обратно да направиш. Разбираш ли ме какво искам да кажа? Малко се виждат късоти. Не разбирам какво искаш да кажеш. Маневра. Пестиш маневра. Забележи.